Санторини. Островът на вулкана и легендите. Добре дошли на едно от най-красивите и емблематични места на планетата – остров Санторини. Място, където историята и природата се преплитат в един невероятен спектакъл. Белите къщи, сини куполи, спиращите дъха за алези и вулканичният релеф правят това място истинска мечта за пътешественици. Санторини е част от Цикладските острови в Егейско море и има уникална геология. Той е това, което е останало след едно от най-мощните вулканични изригвания в историята. Изригването на Минойския вулкан около 1600 година преди новата ера. Това катастрофално събитие е довело до създаването на впечатляващата калдера, огромен потънал кратер, заобиколен от отвесни скали. Именно тези скали предлагат едни от най-драматичните панорами в света. Легендите разказват, че Санторини може да е свързан с изгубената Атлантида. Древната минойска цивилизация, която е процъфтявала тук, е била унищожена от вулканичното изригване. Археологически разкопки в Акротири разкриват останки от древен град, който показва изключително развити технологии и култура за времето си. Най-известните градове на острова са Фира и Ия. Фира е столицата, разположена на ръба на калдерата и предлага незабравими гледки, музеи и автентична кухня. Ия, най-сниманото място на Санторини, е известен със своите невероятни заалези, които отцветяват небето в златисти и пурпурни тонове. Червеният плаж, със своята уникална вулканична почва и кристално чиста вода, е едно от най-известните природни чудеса на острова. Вулкана Нея Камени, все още активен, предлага възможност за разходка по черните му пепелни склонове, като ви доближава до сърцето на стихията, оформила този остров. Санторини предлага невероятна кухня, повлияна от местните продукти и средиземноморската традиция. Някои от най-известните ястия включват: фава – кремообразно пюре от жълт грах. Доматени кюфтенца, хрупкави и ароматни, направени от местни сортове домати. Асиртико вино – местно бяло вино, произведено от лозя, растящи върху вулканична почва, което придава на напитката уникален вкус. Санторини е повече от туристическа дестинация, то е преживяване, което остава в сърцето. Всеки ъгъл на острова разказва история, всяко вечерно небе рисува нова картина. Независимо дали идвате за романтика, приключения или просто за да се насладите на магията на Егейско море, Санторини ще ви остави без думи. През последните дни на януари и началото на февруари 2025 година остров Санторини и околните райони преживяват значителна сеизмична активност. Над 6400 земетресения са регистрирани между гръцките острови Санторини и Аморгос от 26 януари до 3 февруари. В отговор на тази активност властите предприеха следните мерки. Затваряне на училища, учебните заведения на островите Санторини, Анафи, Иос и Аморгос ще останат затворени до петък, 7 февруари. Предупреждения към населението, местните власти призовават жителите и туристите да бъдат особено внимателни и да следят официалните съобщения. Сейзмолозите обсъждат различни сценарии за развитието на ситуацията, включително възможността за по-силно земетресение. Те подчертават, че настоящата сеизмична активност не е свързана с вулканична дейност, но не изключват възможността за хидротермални ефекти в района. В социалните мрежи обаче хора, включително и местни, се притесняват именно от вулканична активност. Препоръки за жителите и посетителите на Санторини. Бъдете информирани, следете официалните съобщения от местните власти и сеизмологичните институти. Подгответе се, уверете се, че знаете процедурите за безопасност при земетресение и имате план за действие. Спазвайте указанията, следвайте инструкциите на властите и участвайте в евакуационни упражнения, ако такива се провеждат. Санторини остава едно от най-красивите и исторически значими места в света. Докато природата ни напомня за своята мощ, нашата отговорност е да бъдем подготвени и да се грижим за безопасността на себе си и околните. Благодарим ви, че бяхте с нас в това пътешествие.
Надяваме се, че скоро ще посетите този вълшебен остров и ще се убедите в неговата красота сами. Ако съдържанието ви е било интересно, харесайте видеото и се абонирайте за нашия канал с камбанката. Така ще получавате известия за нови интересни видеоклипове. До нови срещи, приятели!